На 16 декември 1943 година в Балкана над село Лопян, нас, 19 души от чета Бачо Киро, ни обградиха на 300 души полицаи. Полиция. Другари, открити сме. Първо отделение да заеме позиция над землянката. Ще поддържа огъня, докато се разгърнем. Дръжте се здраво. А бийте, както съм ви рекал. Не ги жалете, без заповед никой да не стреля. Един се преметна! Бягат надолу из дерето! Как се премятат! Свърши се вече фашисткото им царство! Чудно наистина. Как можахме ние, 19 души, да разбием и обърнем в бягство повече от 300 полицаи? Комисарът често каза: ние имаме нещо повече, решаващо. Това, което липсва на врага. Ние се бием за своя живот, за свободата на народа си, за щастието на родината.